Поглед към една от водещите световни новини, изненадващата абдикация на кралица Маргрете в полза на сина и принц Фредерик. Как се стигна до този неочакван ход на кралицата, Петя Дикова разказва. Традиционно датчаните оглавяват класациите за най-щастливи хора в света, но днес мнозина се питат дали има нещо гнило в Дания, където не е имало абдикация от 1146 година. Ето и подробностите. Със своите 52 години на трона, датската кралица Маргрете II беше най-дълго управлявалият монарх в Европа след кралица Елизабет II. За разлика от английския кралски двор, днес в Дания няма да има официална коронация. Наричат Маргрете II последната кралица с пола на Стария континент. 83-годишният монарх изненадващо обяви абдикацията си по време на традиционното телевизионно новогодишно обращение. Изненадващо, защото, както чухте, в Дания монарх не е сдавал трона от 8 века. И също изненадващо, защото в изречението, което предхождаше на очакваната новина, кралицата сподели колко добре е преминала операцията на гърба й и че това й е дало основание да мисли за бъдещето. Реших, че моментът е правилен. На 14 януари, 52 години след като наследих обичния ми баща, ще сдам трона като кралица на Дания. Кралица Маргрете се ползва с широка подкрепа и одобрение от датчаните. Възкачва се на престола на 31 годишна възраст след кончината на баща си, крал Фредерик IX. През 67-ма година се омъжва за френския дипломат Анри Мари Жан Андре де Монпеза, който получава титлата негово кралско височество, принц Хенрик от Дания. Принц Хенрик е нейн консорт до смъртта си през 2018 година. С избора си на кремация и да не бъде положен до съпругата си, той нарушава петвековна традиция. Маргрете и Хенрик имат двама синове. Престолонаследникът Фредерик Андре Хенрик Кристиан, който днес става крал Фредерик X и принц Йоахим Волгер Валдемар Кристиан. Фредерик се жени за австралийката Мери Елизабет Доналдсън през 2004 година. Двамата се запознават в пъб в Сидни по време на Олимпийските игри. Тя е менеджер продажби, родена в Тазмания, а към днешна дата той е на 55, тя на 51. Имат общо 4 деца. Скептиците побързаха да кажат, че има нещо гнило в Дания, защото многократно през годините Маргрета уверяваше, че няма да абдикира. Беше категорична. Та, скептиците предполагат, че или има здравословни проблеми, които кралицата не споделя, или абдикацията е неочакван, но добре обмислен тактически ход с цел запазване на имиджа на короната. Не е нужно да четете таблоиди, които описват съмнителните пътувания на престолонаследника Фредерик. Дори CNN припомни, че миналата година много международни медии шумно отразиха спекулациите за предполагаем романс между престолонаследника и мексиканската актриса Геновева Казанова. Така и не се разбра дали Фредерик се е държал по-малко като принц и повече като Казанова, защото в свое изявление актрисата отрече информациите и заплаши със съд испанското издание, което беше публикувало снимки на двамата в дискотека. Дворът замълча. Сигурно това също е хюга. Апропо, датчаните нямат дума за «ако обичаш». И вероятно, също като други монарси изповядват мотото «не се оплаквай, не се оправдавай». Да припомним, че датчаните традиционно оглавяват класациите за най-щастливи хора на планетата, но днес ще има и обидени кралски особи. Братът на престолонаследника принц Йоахим ще присъства на коронацията, но няма да бъде придружен от съпругата си принцеса Мари и техните деца, които ще останат във Вашингтон, където живеят. По-наблюдателните си спомнят, че точно преди година принцеса Мари и децата бяха лишени от титлите си, след което последва гневна реакция на Йоахим. Но датската монархия е на 1200 години и се радва на одобрение от 82%, стойности, за които политиците само могат да мечтаят. Вярваме, че съвсем скоро бурите ще отминат. Дания е парламентарна република, така че от кралското семейство се очаква да има надпартийно поведение, да участва в държавни посещения и в национални празници. Да се разделим с едно такова посещение – гостуването на херцогиня Катрин Мидълтън в Копенхаген. Безспорно любимо на потребителите на социални мрежи, заради деликатната диско стъпка, с която Кейт елегантно се приближава към кралица Маргрете за протоколна снимка. И ще завърша последното си новогодишно обращение към вас с обичайните думи. Бог да пази Дания, Бог да ви благослови.